Здравейте! Аз съм Веселин Мазганов и съм професионален актьор. Занимавам се с актьорско майсторство вече 6-та година. Завършил съм актьорски школи Монтвис, учил съм в Нов български университет департамент театър и сега съм студент последна година в театрален колеж Любен Гройс. Имал съм много интересни участия в театралната среда, като някои от тях са в известните пиеси на Гогол Ревизор и другата известна пиеса на Фредрих Шилер Коварство и любов. Имам много интересни умения, като да свира на пиано, да карам ръчка, да се катеря, да плувам, да играя всякакви игри с топки. Освен това съм много еластичен и умея шпагат, кълбо, мост и други. Улавям малко съмнение във вас. Това беше от мен. Пожелавам ви приятен ден и до скоро виждане.